se fogli va, mi c'è voto un'abbraccia. Tocca pipe fogli va, mi c'è voto un'abbraccia. Lele tonche todo, che lele monde un papà. Lele tonche todo, che lele monde un papà. Това е Килимената зала на основно училище Петър Панчевич. Тук работят децата. Тази година към фондация Духовно огледало, това е международна организация за децата. И тази година сме към нея, докато преди години беше си кръжовка към училището. Но пък участват децата в основното училище. Много голям интерес децата участват с кръжовка. Искат много да направят нещо, но е трудно. Но според техните възможности достатъчно се справят с неща. Имаме много оферти за участие в всичко това, което виждате тук, изработено от децата, с изключение на килимите. Другите неща са изработени от децата. Турбички, банана, чанти, какви не сувенири. Миналата година децата са участвали в три изложения на кандидатстване на България няколко добре за Европейска столица в Русичата, в Пловдив и в Сомни. Също така години наред участва в детската асамблея в Созопол. Преди две години, кога е бас тук президента, прояви много голям интерес към килима и се ангажира да окаже съдействие килима да бъде под егидата на ЮНЕСКО. В Весик Стандарт имаше пусната една анкета за килима. Разбира се, килима тогава се класира на трето место, защото нашата област е малка, но тази нямаше кой да гласува за килима. А преди килима излезна мартениците и куклите от Шушия в култово кулинаре, но това няма значение. Килима е многовековна традиция, килими са работени много векове и така ние с нашия кръжок решаваме да продължаваме традицията, като не само работиме и пееме и живееме така добре организиран живот, как ти предприемачеството. Сега всеки, който желае, може да седне на нашите станове и нашите малки специалисти да покажат и да ви научат, ако имате желание. Ако имате някакви въпроси да питате за килима и за залата ни, казвайте да не досаждаме с информация. Училището имаше паралелки с изучаване на приложено изкуство няколко години, но поради недобрата политика на нашата държава, паралелки се закрива, защото няма деца желаещи да идват в много училища. В България има паралелки по приложено изкуство. И за това няма желаещи. Така беше закрито училището, средното училище, но преди няколко години бившия министър на образованието казва, ако имате желаещи ученици, давайте ни веднага, ще разкриеме нова паралелка по приложни изкуства, най-вече по килимарство. Заповядайте, кой иска да се учи, да сяда и децата да показват. Работата е много обикновена и проста. С две ръце и една дупица. Слушам. Има един въпрос от френския професор Серед Диплом. Защо само момичета участват в кръжога? Не могат и момчета. Защото с традиция жените да работят килимите. Но... Да, питам, могат ли да се запишат, ако искат момчета? Миналото година имахме участници в кръжока, момчета две. Може да се записват и момчета. Last year there was also boy. Но е традиция. Because I saw little boys were drinking rakia and girls. Двама мъже в чипите, които работят чили. Значи може и мъже да работят. Но обикновено се работи от чили. There are two men who work in capital. Okay. In Djibouti, but the most сега имам желая професора да го научим да работи. Traditionally, the men only make the coloring. Желая ли да седна на стана и да пробвам? И да желаеш и го научим. Do you want to try? No, you have. No, it's okay. When I was little boy, I did that. Yeah, because I was in a free school. Като е бил малък, те правят такива работи, защото е бил I did a pretty thing like girl when I was little boy. That's why I am one. Yeah. I am one. Yeah. I was born in a free institution. With people for boys and girls. Професора да го разпалиме на стана и да показваме как става. Like Нали, аз ви казах, завитала как се подготвя, кажа ме стана.
Иска ли професора да седне и да почне да работи? Тук на тази страна. А, окей. Сядай тук да видим какъв си майстор. Мон фит. Дай ми, дай своето. Ето и уреда. Много му е тесно на професора. С лявата ръка е долу, с дясната ръка е горе. Okay, so left hand down, right hand up. Така. Така. А с дясната сега обратно. Спокойно, бавно, няма да опъваш. Easy, don't. Няма да опъваш. Don't pull too much. Работира, оти. Merci. Други желаещи има ли да започнат? Все още не. А защо искаш? Между лекар и? Браво. А защо искаш да ходиш в Париж? Какво те привлича в Париж? Браво. Благодаря ви много, момичка. Жертвам на мето, как си давай сега. Да. Някога как спрати? Виж колко много момичета имаш тук, да ти показват и да ти обясняват. Donc après quand je suis arrivé dans le lycée, je voulais toujours mais aussi. Калине, може да държиш камера? Къде искаш да сочи? Време, професора, ама трябва да се здраве. Не, ние прошим време, едно дете. Ние прошим време, едно дете. Така ли? Добре. Окей. Имаме 19 минути батерия. Само 19 минути батерия има. Знаеш ли? Кили ми продира. Факът е да се кръш много.
сега децата. And they are very proud about what they do, is it? Because they go to show different places. Yeah. Very much. Това е килимената зала на основно училище Петър Бачевич. Тук работят децата, които за тази година към фондация Духовно огледало, това е международна организация за децата. И тази година сме към нея, докато преди години беше си кържока към училището. Но пък участват децата от основното училище. С много голям интерес децата участват кържока. Искат много да направят нещо, но е трудно. Но според техните възможности достатъчно се справят с нещата. Имаме много оферти и участие в всичко това, което виждате тук, изработено от децата, с изключение на килимове. Другите неща са изработени от децата. Турбички, банан, чанти, какви ли не сувенири. Миналата година децата са участвали в три изложения за кандидатстване на България няколко градове за Европейска столица в Русичака, в Пловдив и в Сопни. Също така години наред участват в детската асамблея в Созопол. Преди две години, кога изпратиха президента, прояви много голям интерес към килима и се ангажира да окаже съдействие килима да бъде под егидата на ЮНЕСКО. В Вестник Стандарт имаше пусната една анкета за килима. Разбира се, килима тогава се класира на трето место, защото нашата област е малка, Монтански не беше кой да гласува за килима. А преди килима излезна мартениците и куклите от шушия в Кулинаре, но това няма значение. Килима е многовековна традиция, килими са работили много векове и така ние с нашия кържок решаваме да продължаваме традицията, като не само работиме, и пееме, и живееме и така добре организиран живот, как типа приемачеството. Сега всеки, който желае, може да седне на нашите станове и нашите малки специалисти да покажат и да ни научат, ако имате желание. Ако имате някакви въпроси да питате за килима и за залата ни, казвайте да не досаждаме с информация. Училището имаше паралелки с изучаване на приложено изкуство няколко години, но поради недобрата политика на нашата държава, паралелски се закрива, защото няма деца желаещи да идват да учат. Тук в много училища в България има паралелки по приложени изкуства. И за това няма желаещи. Така беше закрито училището, средното училище, но преди няколко години бившия министър на образованието казва, ако имате желаещи ученици, давайте ги веднага, ще разкрием нова паралелка по приложни изкуства, най-вече по килимарство. Заповядайте, кой иска да се учи, да сяда и децата да показват. Работата е много обикновена и проста. С две ръце и една дупица. Слушам. Окей, имате два въпроса, че са предните, защото само момичета участват в кръжока, нали? Аз не мога да видите момичета. Защото традиция е жените да работят при кръжока. Да питам, могат ли да се запишат в момчета? Миналото години имахме участници в кръжока, момчета бе. Може да се записват в момчета. Да, there was also boy. But the tradition, because I saw little boys were drinking rakia and girls. Това мъжевчи, които работят килима. Значи може и мъже да работят. Но обикновено се работи от килима. There are two men who work in cabin. Okay. Сега имам желая професора да научим да работи. Traditionally, the men only make the calling. Well.
Желая ли да седна на стана? Да, желаеш и го научиш. Е бил малък, ти правил такива работи, защото е бил да заповяда професора да го настъриме на стана и да показваме така. Аз ви казах, да видала как се подготвя, какъв е стана. Имаш ли желание да останеш тук да живееш или? Още не знаеш. А замислила ли си какво искаш да правиш, като станеш по-голяма, каква професия искаш да имаш? Все още не. А защо искаш? Между лекът и певица. Между лекът и? Певица. Браво. А какво, защо искаш да ходиш в Париж? Какво те привлича в Париж? Браво. Благодаря ви много, момичета. Жителна ми така се прави. Да, да, слушай, се скръхме. Аз съм да се оставим. Отиват да гласуват за Барек.